беше казано. Трябва да стигнеш първо до финала, аз трябва да те пазя от другите. Да, да. Това е. И същевременно ще ти. Да, и същевременно ще е скандално, защото всеки ще иска да те саботира. Виж какво ми пише, Team 3 requires players with different roles. Давай, това някои от другите тимове не са си направили различни Team роли. Team 3, значи Pixel Ace. Те двамата са рънъри. Да, и Pixel Ace. А, така, hey, направихме се. А, всичко е точно окей. Okay. Ето това. Много години. Много години. Гумата, гумата. Да, да. Аз на който ще му кажа това за гумата, гумата, ама някой друг път не са на стрима. Майко, ви сте олдскул колега. Не става, ама до мен е... Как олдскул колега? Е, за Торн. Pixel Ace с Назис. Аз съм с Назис. Значи котчето е зелен. Котчето е зелен. Оу, отивам. Добре, вие трябва да ме пазите сега, нали така? Аз само трябва. Аз просто си минам чекпоинт, бе. Спокойно, спокойно, идвам. Само не имаме, пускате. Те идват лошите. Нико прелетя. Ти так са бутили ги те, бе. Лежали. Мале, мале, мале. Рипазис. Да. Тим за Азис. Дай, Котър. Дай. Даваме, даваме резко. И кой червения? Значи кога саботирам напред? Не. Опусти. Ей, какво стана тук? Ей, нико не бе, нико не бе, нико. Нико не дей, не. Кой Андрея бе? А, така. Значи в момента ти че за тебе 4 зенторна. Ами, аз... Това не знам дали ти притеснява. Малко. Скоро ще се пореха. Чакай, чакай малко, чакай малко, чакай малко. Еее, Нико, това ще го запомним, да знаеш. Стой. Предлагам ти 3 милиона, 3 милиона. Давай още. А, 4. 4 милиона, 4 милиона. Чакай, ви объркахте пътя, пичове. Ооо, мерси. Папа, Коца, ти добре, това е добре. Дай, Коца, аз ще завърта малко, дай. Ето, аз идвам да завърта. Чакай, да се мотирам. Не, опа, това не се увъртехме вече. Превъртяхме на това. Много се увъртехме вече тук. Тихо. Скандал. Добре. Има ли други оферти, ще пускате ли? Или... Някакво милиона. Или да ви върта. Аз обърках пътя, бе, пичаш. Аз... Леле, аз по тебе, май. Андрея... Леле. Аз тук се върта, като... Елена. И... Изчезна ли това, бе? Китайските вази. Кото сте тук трябваше... Китайски, да. Кото сте тук трябваше да допълня, ма нищо. За китайските вази ли? Да, бе. Аз съм се съсредоточил много. Аз кой съм? Ей, какво стана, бе? Къв беше много ръб? Скандал. Кой го сложи това ръб там, бе? Карам си, аз изгоднеш. Мено дърво ме облъска. Котъй, кажи само, тормозат ли те да се вършат назад? Не, за сега всичко е наред. Ще се праскам жестоко в някакви коли. Както всичко е наред. Аз опитвам да ги забавя. Ау, Руби, извинявай, брат. Аз съм малко, до 2-3 дни ще ме стига. Заболяваме сърцето. Виж Миро кафе лорф. Прете готово рано ще бя, бе. Еее! Преси, че ме буснахте. Спрете зеления Нико. Само имаме пипата, защото Дидо ви прави, ей. Направо ги правя. А мироклиник нещо много се това. Много се върта. А, то мироклиник. А, го и Нико, леле. Така. Леле, скандалния ръб отново. Как не се пребихте, бе? Аз се надях да се пребият. Леле там. Отивам за Азис аз. Нико, по Азис. Давай. Кой е Азис? Роза ми е! Ооо, аз съм Роза ми е, майко, бре! Не, Нико! Седи малко сам.
Седи. Айде, 5 милиона, 5 милиона, Нико. Дай, Коти, дай, дай, дай. Сега ще махнем розовия скоп, да. Аз се съкрещам. Розовия трябва да бъде спрям. Трябва Азис, Азис, бързо. Той червения не може да съм. Дай, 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 дай. Давай газ, газ. Костът ме изгледа. Някакви подвеждащи маневри, да. Давай, Кот, се си. Давай, давай, давай. Аз ще пазна. Аз ще пазна. Дай, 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 дай. Даваме. Буталата тук се намах. Ей, кой толкова излиза от тук, бе? Само не ме излиза от тази улица. Дай, Кот, се си. Дай, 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 дай. Ей, ево, ево, ево. Браво, Кот. Ей, ево, ево. Кот се ризва. Първи. Не, майко. Ето Орунд, ето Орунд. Това вечер нещо първи на онова състезание, първи на това. Какво става? Ме много рядко ми се случва да печеля. Ево. Що, Кодор е бясна, ме? Данито ли, ме? Какво има? Какво се случва в Twitch? О, Стико, така ли става? На колко ставаш? Или е това? Ех! Стикито рожден ден ли има? Ще ядем ли торта? Ако трябва. Гоеники бе, Гоеники е тук в чат. Да, виждам. Той ми е писал да погледна скайп. Сега пак ли аз съм такъв? Да. Да, да, да. Ама Никито, ти да ми си ми писал нещо за GTA, то ние след малко, аз поне след малко ще ставам. Обръщи се. Лошо, лошо. Що не става с Мумеро? Няма защо да ми благодариш, баци, аз ти благодаря. Ево. Тук е някакви гличове, лагове. Благодарност, баци. Да, но лагва нещо. Няма, това на Twix лагва. Не бе, и на мене ме ни лага на малко. И на мен ми лага. Не, тук е някакво да се телепортират от мен. Дай, който си, дай, дай, дай. Няма, няма. Дай, дай. Ето, Дидо, бе. Абе, Дидо, не е така, не е слошо, бе, момче. Пизде, бе. Дидо, малко хелп с мироклиника. Чакай, чакай, зеления отбор трябва да не спечелим. Втори път. Коце, дай газ, дай, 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 оп, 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 чакай, че го бутам, Коце, това съм правя, мръсно му правя, вместо го. Са се наместим тук, не къде си. Маля, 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 виж как се удари, изчезва, тук е нещо много, много лагно. Може би се отцепвате на GTA. Да саботирам. Саботирай, бац, че червените са много тръгни. Не, аз сега ще ти да ги саботирам. А той даже... Мило е тука червени. Аз съм точно за тех треми по момиш, не. Между другото, Twix, ако ме чуваш, бате, ти с dial-up connection ли си? Това ли е с dial-up connection? Но като заговорихме за dial-up connection, си намерих един модем. Dial-up модем, да. Това според мен е още няколко години може като антикварна, на антикварна стойност да го продадеш за някакви невероятни пари. Ей, чакай, изпуснахме тук схемата. Като се заговорихме за... Не, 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 нико. Трябва да се изнасилва другите противници. Да, не, какво става? Къде, давай, къде. Тук е скандал става. Ама не му давайте да Божидар напред тръгна. Оп, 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 оп. Седи малко тук са. Ето, ти искаш, че му е гаден не так партират. Давай. Я му прекъсва просто смисъл. Не бе, аз се базикам сам, не се обидиш. Дидо! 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 Къде си? Къде си? Първи съм! Ех, майко! Пак някакъв ръб. Скандален ли?
да. Не, ме разби. Не, отиваме червения, червения Нико. Остави за... Добре, добре, хайде, нека да съберем... Да обединим сили. Чак, чак, чак. Кой беше тоя раз да бие, ме? Азис. А, your team quit. Руби? Руби. Зелен. Руби. Не, давай, давай, копсен, давай. На Рубидио му спрай нет. Маха. Къв е тоя флаг, бе? Копсен, давай, първи си. А, червеният ли е първи, бе? Отивам да спирам червеният. Той ще завърши. Аз не го видях кога е минал. Защото влака... Защото мидфилм мина. Товарния влак. Товарния влак. Червените спечелиха този път. Аз съм сам в отбор, между другото. Аз се въпитах дали да е два рунда. Значи, когато се случая, трябва два рунда. Демек някой отбор трябва да спечели два пъти. Това значи два рунда в случая. То всъщност свърши, защото Рубидия му спря нет. Е, що да е свършил, бе, той е смисъл. Еми, защото е ливна, един отбор ливна. Рубидия ма ми... Е, да, ма няма си продължавам. А, не, свършил, ясно. Не, аз сам с отбор ли да бе? Ясно. И кой спечели всъщност? Еми, тия... Чакай, ние бяха първи, кой спечелихме, бе. Що печелят са те? Еми, не знам, така е решило. Ще играме ли още или? То аз май трябва да... Абе, да, ако искаш нещо друго, мога да се кръне, да я знам, в смисъл. Излизаме ли играме още или? Аз бих направил още някакво състезание, излизам от това. Добре, айде. Айде, още някакво състезание и... Ехе, стики, носи скрол. Майчето най-накрая се кротна и сега си лежи и си спи, ако можеш от началото да ти кажа, ще е супер обаче. Винаги има драма. Еми, никакъв на хост. Не ме спонсорират, баце, но ми дават интернет. Фолда канал за състезание или? Да. Пак стънт, нали? Бе, да, квот, нали? Ми пак ще пусна това за зеврата, защото му го имам в късенто плей. Уинстрол много са добри баца, но да, за като цяло покритието е главно в Пловдив и в Велико Търново. В София не предлагат за бизнес клиент. Т.е. предлагат само за бизнес клиент. Но иначе интернета има сцепа. А на мен са ми пуснали зверски. Който между другото не е никак ефтен, така че... Консти гол. Да? Да влизаме? О, чакайте. Те сигурно ще го разпространят и към другите градове. Надявам се. Много има добра услугата. Заслужава си и други хора да могат да ползват. Само че тези цените няма да е... В смисъл не знам в момента какви са цените и за подобни интернет и така нататък. Когато се закачат повече хора, че е по-различно, защото ще има конкуренция и... Ама то са, те си имат много клиенти. В смисъл, те в София, примерно това, че не предлагат на физически лица, имат от 8 години достъп за фирми. Мисълта ми е друга, че те помежду си фирмите си комуникират, особено за цени и така нататък. Поне някой ден. И относно скорост и така нататък, мисля, че ще нормализират като другите, в смисъл, защото усеща се.
Аз не виждам да се случва такова нещо, защото те го предлагат от много време този интернет, така че. Не е отскоро, така ли? Не. Изобщо не е отскоро. Е, това значи е скандал, на смисъл. Просто това те сега те първа гледам реклами на другите фирми, да не ги споменаваме. Че и те почват да пускат гигабитови интернети. Обаче първо, че не има симетричен достъп, т.е. не е колкото е download, толкова upload. И освен това и като цени, като гледам, не е много изгодно. По принцип конкуренцията е нещо хубаво, но за потребителя. Е много хубаво, да. Абсолютно. За потребителя, защото абсолютно. Едни и други се повдигат, смисъл. Не може да пускаш такъв интернет. Естествено. Дига се качеството за всички. Адриана, ева, много се радвам, че ти е било приятно. Ади гледам. Поздрави, баце, лека вечер на тебе. Правим това състезание и приключи стрима, момчето. Че утре съм на матч. Утре всички сме на някакъв. Това е тежко. Петък и днеска бях отпуска за родолюбата. От утре съм back in action. Мале. Ей! Извинявам се. Ей, виж. Така се случи. Аз успях да овладея доста добро, може не е по-зле. Още 15 дни се забърквам. О, да. The Walking Dead сезон 3. Някой пусна скайпа или аз да пусна? Някой го пусна. Ооо, тук не стигаме. Аз тук се забих сцената направо. Там у скайпи беше ли там, да? Не. Ще я звучу. Някой друг. Чога? Дай. Успяхме да си вървим. Дани, да, най-вероятно няма. Слабо. Штагите се отдарих да се прескандали. Всякото е много за фото да вземе. Ооо, тя кола да се шашна. Друго си е като няма сплестрина, не? Хе, си гален човек, не си лош. Си лош човек. Сам се працак. Обаче въпреки това, класата си е клас. Кото ти гледа ли бокса между другото, е? Като цяло интересно ми те е смисъл? Като цяло ми интересно там, да. Разбрах там това, като прочетах, че нещо май на басейн съм. Не, според мен не. Значи не мога много. Но ми да, защото принципно за световна титла се взимат много пари, значи трябва да се подадат супер много пари на това, за да нагласим. Няма как да стане според. Точно колкото повече пари, толкова повече шанса за да. Колкото повече, толкова повече, за световна титла, значи ти дори само да играеш, взимаш милиони, разбираш.
И в случая няма как да е намочено. Просто на това наистина му стана нещо сърката. Не, аз не съм гледал нищо. Не знам. Не знам. Да, да. Добре, добре, момчета. Аз това ще ми. Той е на лъжа. Също това стана, оня предаде ли се или кобрата го бика цял? Не, не, нещо му случи с ръката и премачи то нигериец. Аха. Еми, ние като се продължаваме напред. Добре, и... добре, момчета, вие разцъквите,